ये तो गैरेज जी में है तो Lucas Otsitski te хора и на живо влизате в Гьотенбург, какво става? Видите, всичко е перфектно. Виждате на живо в момента, картина ви показваме. Ето, сега сме в Йотенбург, Швеция, на живо. Е, ги виж, ги буркарите са тук, е, ги погледни ги. Чистят всичко правят. Ето и състезателките, гледаш ги. Ето хората тук се състезават за Кока-Кола. Само ги гледай, чакай лекичко. А, така. Да минем, че съм режисьор, за 5 минути. Ето виж ги тук как играят хората в футбол. Ето откъде изкачат. Виждаш на живо за какво става на въпрос. Еги. Хората, всичко тук. Ето и кока-колите. Виждаш фестивала, ето на живо. На живо. Ето. Ето. Гледаш и полицията тук. Трябва Швеция. Ето. О, како? Ето и кака бабушка. Бере бурки, виж колко много. Не, ма. Не бо... Е, как ще умирам? Ето, виж. Тигара ми сякаш па ще умирам. Не, ма, това е клипура. Не, ма, типа. И аз нямам тук Швеция. После от така цигара, така. Я беше има ли, нема ли? Има. Ваши го. И ето, гледате, в Швеция сме на живо фестивалра. Ето, матчера, но не знам, нас ти биха ли, бабушки? Ай, стига толкова.